обсъждаме вариант за чужбина да ходим. Няма какво да обсъждаме. А иначе от София ли сте? Да. А що да ходите в чужбина? Защото няма много перспективно тук. Успех! Сам да се оправим. Подкрепете ни. Чакаме 25 години вече. Добре, единствено мога да пожелая. Благодаря. Помня се. Отивате, вадите се лиценз, пак това не е за приятел. Аз съм Васенка. Сме колеги от Министерството на желая да сте. Благодаря, да всичко на помощ, като можете. Искам да ви попитам какво възнамерявате, как смятате да се справите с проблема с бездомните кучета. Те са кастрирани, всичко, но когато тръгнат на глухница гладни през зимата, става нещо страшно. Има възрастни жени, има малки деца. Решението е ясно, просто не трябва да се тази технология, защото това на общината мисля, че ги кастрирам, ще ги върнем там, за да си пазят място, да не дойдат други. Което за мен е, нали, в Европа няма там да си пазят място. И слагаме в градите. Знаеш кой вика вчера на един от общината? 142 лева пенсия. 29 години става. Минималната е 160. Тя е минималната, но аз по точковата система и не стига да се определят на която 6 години. Аз няма Това разправахме наведнъж и така остана. за древни древоли тормозът народа. Да ти каже общината. Защото не вчера, оня ден в събота минавам. И една жена трила неща горе. То Негован си е София. И напише там. Столисно. Сега не съм чувал общинска градинка, общината да остави блоковете сами да решават какво се случи там. Писах и до кметицата. Няколко писма имам тук. Имам подписи на всичките живущи около тая градинка, които са против, само едни нахалитети там си правят каквото си искат, защото тя била някакъв шеф на времето там една и изобщо не е интересно. Сега хората като искат градинка, искат градинка. Кой е алфатът? Ние сме от Филиповци, от Люли. Едно момче има Коста, знаете ли? Да, той почина. Как си почина? Еле от факултета ти говори. Не бе, Коста на Тома Иванов си намал. Коста Иванов. Не. Знаеш ли го Тома Иванов, знаеш ли? Да. Това от Филиповци. Да бе, тия са двамата от Филиповци. 25 и 7 минути. Добре, бе. Пожелаваме ви да имате успех. Ние ще ви подкрепим. Всичко. Купуването и продаването на гласове е престъпление.